Приятели, намирам се в Honda и ще направим днес един тест драйв на една машинка. Honda Forza 350, която всъщност е 330 кубика. За начало мисля да мина през града. Да тестваме на градско какво става. Да, определено е пъргава. Въпреки че слънцето ми свети отзад, доста ясно се виждат уредите и по-скоро електронната част. Окачването изглежда твърдичко, поне по първи впечатления. Дал съм си данните, така че ще внимавам да си спазвам закона. Позицията е удобна, въпреки че съм доста висок, 1,92 м. Както виждате, в нормално седяйки има разстояние. Сега ако тръгна да маневрирам, сигурно ще има малко конфронтация с краката, но има къде да ги местя навътре, навън, да пускам крак, така че никакъв проблем и за високи хора. В момента съм в най-високата позиция на слюдата, която всъщност е електронна, електрическа. Ето вижте, о да, определено има разлика. Тази му версия, която всъщност е по-новата, модел 21-22, е скъсена, междуосието е леко скъсено. Сега тук е малко тясно, мисля да не се завирам. Много е яко, нямаш скорости, всичко е автоматично. В града се движи доста пъргаво, доста добре за скутер. Я да видим, тук ще моля се за време лекичко. Що пък да не можем? Газ. Да, доста добре набира. За ново време сме на 80-90. Спирачките са добре, една идея малко повече усилие, но все пак говорим за единични дискове, отпред и отзад, като отпред е с двубутален, а отзад е еднобутален, доколкото знам. Много ме кефи как тръгва. Определено лесно стигам земята. Широка е седалката, 780, както ви казах. За мен е перфектно, стъпвам на цяло ходило. Сега за някой малко по-нисък може би няма да е така, но с лек наклон ще стане работата. Според мен ще е изключително приятно с този скутер в градска среда. Да си режеш, да си брулиш трафика. Определено е добре. Сега тук може леко да изнаглия. Минава без проблеми. Няма да правя нищо екстремно. Скутърчето не е мое, а пък и ми е за пръв път. Така че караме с трафика, караме една идея спокойно. Просто искам да усета как е предвижването в градска среда. И да тествам. Много приятно крузване. Това е много удобна машинка и за къси и не толкова къси преходи извън града. Ако искате да разберете повече за този скутер, може да видите канала на 500, където той направи цяла серия с видеа за Honda Forza 350. Той си взе такъв и си го кара много доволно. Тества го и с двама човека. Изключително комфортен за пасажир този скутер. Има на много място.
Има облегалка на топ бокса. Височък съм, а се събирам добре. Бях по-предубеден специално за този модел, тъй като кормилото е изнесено надолу и към мен, но както виждате се оправям. Мотористите не знам дали ще ме поздравяват с скутер, те първа ми предстои да разбера. Ма този скутер си е като мотор. Бърз е, удобен е, комфортен е, практичен е, рентабилен е. По статистика му дават да харчи 3,3 на 100, което е 3,3 литра на 100. Резервуара му е 11,7 литра. Така че спокойно може да минете около 300 плюс 340 може би километра. И дори повече. В момента изобщо не го предизвиквам, изобщо не го ръчкам, не му давам газ, карам си го плавно. То пич, моля го изрежем. Оп, добре. Градската част продължава с Симеонско шосе, което е пълна лудница тук за мотор. Хич не е добре, но ви кажа, тук в градска среда можеше да си сваля слюдата. Това е на минимум. Много голяма екстра е това нещо, защото караме бавничко. Но определено за моя ръст задължително съм на макс. Няма смисъл да я свалям. Но все пак това е тест. Трябва да се пробва. Добре изглежда. Окей. Тук може ли е така да ги резнеме? Що пък да не може? Така лекичко. Лекичко, боце. Айде. Браво. Дигам слюдата. Уху! Дай ще мина. Ще мина. Трябва да се уверявате винаги, че ви виждат. Така, аз тук избрувам. Това беше градския тест. По-скоро не е в час пик, но горе-долу разбирате, че е много комфортно да се кара в града с този скутер. Уникално е даже. Тук са малко гадно са застанали, ама мисля, че ще мина. Само, че те пък ги пусна светофара. Идеално. Ще изчакам. Супер. Тук ще се резнем така. Да, на малките неравности определено окачването идва малко твърдо. Но може би е нормално за скутер, нямам представа. Никакви оплаквания за набирането по наклон. Поне за сега. Да видим. Добре. Кога се откриха тия дупчици тук? Не, че съм минал скоро, да. Никакъв проблем. CVT автоматична трансмисия, а задвижването е посредством ремък. Няма да смазвате верига. Позициите на краката, сега аз относително да говоря за позициите, защото съм страшен дълго, че при мен е сета. Иначе имате тук горе, имате и нормално надолу, а имате и назад леко. Назад, често казвам, не ми... може пък и единия крак насам, единия натам също да е удобно. Аз или заставаме така напредна, или на тази долу май е най-добре за мене. Както ви казах, спирачките
За единични дискове мисля, че се справят добре. Разбира се, искат малко повече усилие. Моторчето би трябвало да има два режима на тракшн, както и ABS, двуканален ABS, пред и отзад. Супер е. Газ. Това малко разстояние тук до колената ми при U-turns или при обратни завои ще е проблем. Въпреки че аз мога да си пусна така крака и тогава няма никакъв проблем. Много яко. Така, нагоре няма смисъл да ходя, приятели. Право е, тук ще обърна. Я да видим. О, никакъв проблем за завоите. Много къс радиус. Много. Дори не ми трябваше да се наклонявам. И оставих крака горе. Ето тук. Вижте каква широка седалка, дръжки за пасажира, степенки за пасажира. Ето го, ESP Smart Power плюс самия мотор Forza 350. Много интересен финиш. Този модел се предлага в 5 цвята. Може да видите в сайта на Honda или сайта на Bultraco в секция мотори. Огледалата са много интересни, с вградени мигачи в тях. Всичко е LED. Фар, огледала, електрическа слюда, както вече разбрахте. Моторчето работи с keyless. Ето го и него. Това нещо трябва да бъде във вас в джоба ви. И моторът е отключен. Ако се отдалечите, не, няма да стане. Когато го натиснем, се едно даваме на контакт. Светва синьочко. В момента е в неутрална позиция. Ако отидем на седалки и резервар, тук имаме две бутончета. С първото бутонче ни се отваря резерварчето, а с втория бутон штраква седалката. Ето, и може да видите за колко много място говорим. Аз ми сложил чантичката, тук са и документите. Има едно долапче за инструменти. Ако не се лъжа, мястото е достатъчно за две full face каски, или поне една full face и една нормална, зависимост от размера на каската, разбира се. Тук има един сепаратор, който може да се премества, за да багажа да ви седи без да се мести. Може да си оставите дори якито и каската отдолу. Дръжките са доста. Облегалчицата е комфортна, мека, гумирана. Нека да видя само и топ бокса. Тук отдолу трябваше да има едно бутонче. Аха. Ето го. Огромен 50 литра мисля, че е топ бокс, който се заключва заедно с скутера. Как изглежда на него човек 1,92 м. Слюдата пази до добре. Едната позиция, втората позиция. Има малко разстояние, но се справям. Може да си сложа крака и настрани, за да го дигна по-нагоре. Когато седна, крака ми е на цяло стъпало. Няма да го дигам, но седалката на пасажира е супер удобна. Има си и облегалка. Уникална. Аз дали ще мога карам от тук? Как мислите? Май да. Изключително удобно ето това, тази извивка за ломбалната ви област, кръста. Двигател е едноцилиндров, 4 тактов, 4 клапана с течно охлаждане. Обем от 330 кубически сантиметра. Максималната мощност е 21,6 кВт или 29 конски сили.
Въртящия момент 31,9 Нм при 5250 оборота в минута. Електрически стартер, електронно впръскване, вместимост на резервуара 11,7 литра, разход на гориво 3,3 литра на 100 км. Съединителят е сух, автоматичен, центробежен, а трансмисията е CVT и е с ремък, както ви споменах. Рамата е тръбна и е нова, олекотена е с 12,5 кг. Междуосието е намалено на 1510 мм, 151 см. Теглото му е около 184 кг. Височината на седалката, самата седалка е направена по-комфортна, но за сметка на това малко по-висока, 780 мм спрямо предходните модели. Окачването, отпред имаме телескопична 33 мм вилка, а отзад имаме двоен амортисьор с подвижно рамо и, ако не се лъжа, имаше регулиране и то с 7 позиции. Задната гума вече е 14 цола, а отпред имаме 15. Спиращата система е с двуканален ABS. Предният диск е 256 мм, единичен двубутален апарат. Отзад имаме 240 мм диск с еднобутален спирачен апарат. По този начин запалваме на Ignition, държейки задната спирачка. Тракшъна в момента мисля, че е включен, ABS също свети. Гориво, часът, температурата 351, тоталните километри, температурата външната, както и волтажа на акумулатора. Тук имаме премигване с светлините, клаксон, мигачи. И имаме инфобутона и инфобутон Б. Да видим какво прави инфобутон А. Сменяме си. Тук имаме 4,4 литра на 100. Трябваше да е 3,3, но явно в момента харчиме 4,4. Инфо Б. Имаме рендж, 186 км остават, може би. Да, с това гориво. Консумпшън на моментния. Тотални километри, 2642. И ренджа. Ще моля тук да се измъкнем някакси. Изключително лесно се мести, приятели. И е супер маневрено. Вижте само чупката на кормилото. Искам да ви благодаря за подкрепата. За мен важното е да правя видеа, които да бъдат полезни на някой. А това колко абоната имам не е чак толкова важно, но все пак помага знаете, на алгоритъма на YouTube да показва видеята. Колкото повече лайкове, колкото повече абонати, колкото повече хора са натиснали камбанката, толкова по-добре за канала и толкова по-откриваем е канала и видеята в него. Имаме. Много удобна позиция, много. Не мислиш за скорости, само газ и спирачка. Маневрен е много, лекичък е много. Много приятно ми изненада как свива на място. Много малък радиус на завой. Спирай, добре. Когато трябва да спреш, спираш. Когато трябва да тръгнеш, излиташ. Кеф. Още малко го покарам, ще почне да се отпускам, но няма как, трябва да го връщам. Доста приятно беше преживяването.
Никакъв проблем до 100. Не искам да се силя много тук, ама то си върви. Какви са тия ферарите тук? Интересно. Я вижте само. Никакви вибрации, никакви поклащания в кормилото при тази скорост. Много добре. Какво повече да искаш от скутерче? Много приятно се крият краката и не ми духа. Съхранявам колената. Супер! Готови ли сме за 0 до 100? Има ли коли? 3, 2, 1, старт! Това беше. Но нека да продължиме. За път си извън градско просто не ти трябва повече. Да ти е комфортно, да ти е икономично, да ти е весело и най-вече практично. Аз ще се завърта на детелината и отивам да го връщам в Honda, защото времето ми изтече преди половин час и повече. Но много ми се кара. Може и така, може и така, а може и така. Или така. Определено има на къде да си местиш краката. Яко. Много год. Хоп! Приятели, това беше видеото. Благодаря ви, че бяхте с мен. До скоро!